Излизането на Румен Радев на политическия терен изяснява картината в страната и дава реален избор на българските граждани да изберат в каква България искат да живеят. Дали искат да живеят в силна България, в силна Европа, в Европа, която е способна да се защити с обща армия, в Европа, която не се управлява с вето, а с общи правила и разбиране. Дали искат да живеят в България на двата стола, където се гледа на изток, гледа се на запад, снишаваме се и това обикновено води до национална катастрофа, или искат да живеят в България на корупцията. Това са реално трите пътя пред България, които се очертават на идващите парламентарни избори. Кой път ще поеме страната, зависи изцяло от вота на българските граждани. Специално за господин Радев имам няколко въпроса. Първият въпрос е дали той иска силна България в силна Европа или иска България по Орбанов модел, която да играе ролята на троянски кон в Европейския съюз и да спъва неговата интеграция. Втория въпрос е, чухме, че той се радва, че сме влезли в еврозоната. В същото време каза, че трябвало да има референдум. Конституционният съд каза, че такъв референдум е невъзможен. Имаше една година обществено обсъждане на плана за въвеждане на еврото от 30 юни 2021 до края на май 2022. Защо тогава не чухме за референдум? Господин Радев каза, че е за 100% машинно гласуване. В същото време, по време на кабинета Денков, когато машинното гласуване беше саботирано на първи тур на кметските избори, той не позволи да бъде сменен шефа и замшефа на ДАНС, които направиха този саботаж. Защо? И не на последно място, в тази България, която искаме да изградим заедно, как трябва да изглежда системата на здравеопазването, как трябва да изглежда системата на образованието, ще се присъедини ли към гласовете за това да се вдигат данъци и преразпределения в бюджета, или ще се присъедини към нашата позиция да се запази текущата данъчна система? Дали тази България трябва да е първо справедлива и след това солидарна, или обратното? Това са въпроси, които господин Радев трябва да отговори не за нас като политици, а за всички български граждани, за да могат те да се ориентират и да направят своя избор в каква страна искат да живеят. Ние ясно сме заявили, че България трябва да бъде в сърцето на Европейския съюз, че тя трябва да бъде силна и единственият начин да бъде силна е ако Европейския съюз е силен. Защото един богат Европейски съюз, ако не може да се защити, той ще бъде ръфан парче по парче и от изток и от запад. И основното предимство, което ние имаме като държава, основната защита, която имаме като държава, е този Европейски съюз да може да се защити и от изток и от запад. Това означава силна България в силна Европа. И може би на последно място, всички български граждани вече имат ясна алтернатива. Извинение да не се гласува няма. Този вод наистина ще бъде съдбовен за България и ще предопредели по кой от трите пътя страната ще тръгне. Към Европа, с ясни позиции,
към лъкатушенето, лавирането и снишаването с желанието да се угоди на всички, или към корупцията и стабилната бедност, които така добре познаваме от миналото. Изборът е ваш. Въпроси? Господин Василев, при какви условия виждате потенциален партньор в лицето на Румен Радев? Както току-що заявих, ние виждаме пътя на България като силна европейска държава, която работи за силен Европейски съюз. Това е начинът да можем да живеем добре. Защото ако Европейския съюз е слаб, няма как България да бъде силна. В миналото сме виждали, нека да кажем, най-малкото противоречиви позиции от страна на господин Радев и той ясно трябва да заяви, в това число и с действията си, каква България той вижда и каква България неговата партия иска да изгради. Защото това, което ние отстояваме още от 2021 година, както сме създадени, е, че всяка държава трябва сама да може да определя бъдещето си, всяка държава трябва сама да определя в кои съюзи членува, всяка страна трябва да може сама да определя как да се развива нейната икономика и нейната политика. Не да има сфери на влияние, не да има големи братя и не някой отвън да диктува. Вчера в речта си президента непряко назова ГЕРБ и ДПС като разграждане на този модел. Надежда Йорданова каза, че това е един от пътищата на вашата коалиция. Ако вие нямате 121 депутата след предсрочните избори, формула с коалиция с бъдещата партия на президента позволява вие да имате мнозинство, ще се коалирате ли с тях и евентуално ще търсите ли 160 депутата за поправка в Конституцията, която президента нееднократно е критикувал? Разграждането на модела ГЕРБ и ДПС минава през това ГЕРБ и ДПС да имат под 80 депутати, за да не могат да бламират назначаването на Висш съдебен съвет и инспекторат към Висшия съдебен съвет. Това не се е случвало от 2009 година насам. От 2009 година до ден днешен и по време на кабинета Кирил Петков и след това ГЕРБ и ДПС винаги са имали над 80 депутати в парламента. Единственият шанс да има истинско разграждане на този модел е двете партии заедно да останат под 80 депутати. Иначе ще бъде невъзможно излъчването на нов Висш съдебен съвет и невъзможно излъчването на нов инспекторат към Висшия съдебен съвет. Начинът това да стане е българските граждани да излязат и да гласуват не за ГЕРБ и не за ДПС. Сред условията ви за евентуални бъдещи общи действия ще бъде ли извинение за определени вишеработани? И второ, Андрей Гюров ли е най-подходящ служебен премиер? Тази процедура започва в начало. Кой според вас от всички в домовата книга е най-подходящ? И от тази гледна точка, възможно ли да има промени в Конституцията и тя да се върне в старите си текстове, които позволяваха президента сам да избира? Аз лично смятам, че Конституцията не трябва да бъде връщана в старите си текстове, защото старите текстове на Конституцията поставяха президента в ролята на Луи XIV. Да избере който си иска, без оглед на парламент, без оглед на реалната воля на българския народ. Това според мен е нездравословно. Що се отнася до това, кой трябва да бъде служебен премиер, това е преценка единствено на госпожа Йотова в момента, в който бъде приета оставката на президента. Според мен не е здравословно политическите партии да се месят в този процес. Основната задача на един такъв служебен кабинет е да има честни избори. Що се отнася до третия ви въпрос, аз лично смятам, че това, което е най-важно, е каква България ще изградим. Никога не съм приемал политиката лично.